Поверително е мястото, където най-популярните български звезди избират да разкрият своите най-съкровени тайни. Няма да скрия, че аз самата се изненадах колко откровенна може да бъде една жена. Моят специален гост тази вечер е Ирина Флорин. Здрасти. Ти се отличаваш точно като един изпълнител, който се стреми да прави истински поп, както и че доста далече се държиш от медийния жълтия шум. Притежаваш едно особено възпитание на чувствата, което е доста далече от така, стремежа на нашите звезди да бъдат на всяка цена известни с всеки един креват, арогантно казано, с всяко едно пиене на кафе с всяко едно малко изстъпление. И с всяка благотворителност. И с всеки пакет вафлички. Това ми направи също много голямо впечатление, точно възпитанието на чувствата. В този формат, много известен, който ти преди две седмици мисля, че приключи участието. Да. Имаше една група, която това са на спортистите, групата, които страшно много се поддържаха. Да, групата на спортистите беше сериозна. Са далече като от характера на един човек, който се занимава с изкуство, далече като менталитет. Ами всичко беше много далече от мен. Я ми разкажи, кой би могъл да ти е от тях по-близък и кой никога повече не би желала да срещнеш? Точно от тези категорично различни от тебе хора. Ами от спортистите никой не би могъл да ми бъде близък. Просто... Защо? Защото не са хората, с които мога да споделям по никакъв начин живота си. Дори там... начинът, по който сме някакви контакти сме имали, той е бил съвсем такъв като партньори в къщата. Те са доста... Кое ти направи най-неприятно впечатление и при кого, ако разбира се, искаш ами, да говорим грубички са всичките и са доста, бих казала, примитивни като хора. Примитивни. Добре, да. Примитивни липсва като хора. Липсва им много голяма част от много елементарно възпитание. За съжаление, разбира се, аз не отричам големите медали и постижения в спорта, но отдавна... Да, но това не е Олимпиада. Това да, е съвсем отдавна, друго реалити. Да, точно това така е. В това реалити идеята е какви са хората, а не какви са техните постижения. Те си влязоха с медалите, нали, аз също имам статуетки в времето, в което работя и продължавам да работя, но това е оставено много далече, нали, аз дори чак такова внимание не отдавам на тези неща. Когато става въпрос, например, за една тема като секса, и тук не говорим от към ефтината му страна, просто да се създаде клюка за някой, а за говорене за секса. Защото, например, Станка Златева имаше огромен проблем за да говори за себе си от към тази страна и да се опита да погледне очи в очи проблемите, които има. Така не ми се иска да кой знае какво да значение да отдавам на тези неща, но истината е, че Станка имаше голямо любопитство по отношение на секса във всеки съквартиран. Нали, тя така общо взето под формата на шегички, нали, ела сега да разкажеш ти как, нали, как си с мъжете, какво правиш с секса и така нататък, какъв секс правиш. Нали, това и беше така като лайтмотив, нали, събираше така момичетата или въобще така, който може, нали, около леглото си вечер или през деня и задаваше такива въпроси. Което ме наведеше на мисълта, че тя има някакъв проблем по отношение на секса, защото човек, който прави секс и знае как да го прави, той не се интересува другите как и какво, и защо, и с кого, и така нататък. Но това няма никакво значение. Но да речем, пък Тервел ми направи лошото впечатление, който по някакъв начин пък се държеше по един така недостоен, немашкарски начин с Лили. Ще остане ли някой от тази къща приятел? За мен ли? Да.
За мен да, значи, да, определено Мира е един човек, който ние така доста добре си говорихме с нея, познаваме се с цялото и семейство, познавам, тя познава вече синът ми, Пламен е един от хората, който беше така още взето доста, според мен, не това, което е самата му същност показана в сюжетните линии. Да, той има много пропуски, така, но като цяло Пламен е добро момче, момче, което търпи критика, което би искало да се промени, и не на последно място, много, много човечен, много добър. Също така и с Мариан. Колко приятели имаш извън къщата, такива, които са на 20-25 години, които са ти верни? Значи приятелите ми варират от 20 до нагоре. Не мога да кажа колко нагоре, защото имам много близка приятелка, когато времето, когато майка ми беше болна и почина, тя на 60 и няколко години. Но истинските ми приятели са много малко. Имам много хора, с които се общувам. Изживявала съм, да, особено те се усещат, когато имаш трудни моменти в живота си. Разкажи ми за най-драстичното. Драстични не, защото не приемам дори това, че някой не е проявил приятелското си отношение в някакъв момент, не го приемам за някаква особено предателство. Защото разбирам, че хората са такива сами в същността си. Много е трудно, когато трябва да бъдеш до някого, наистина да си до него. И тогава мога да кажа само за тези приятели, които наистина са били до мене, те са двама-трима. Наистина двама-трима. Останалите не, че не са приятели, те просто не са ми толкова близки. Приятел е много сериозна и много тежка дума. Много отговорно, наистина. Аз прощавам, това е много, много ми харесва. Аз дори със сина си така изпадам в някакви ситуации. На колко години си? На 20 години синът ми, да е жив и здрав. Но аз много често му се извинявам. Много често. Ние, естествено, не влизаме в някакви тежки конфронтации, но за някакви елементарни неща, които аз съм много по от него. Той е такава зодия Овен, много е мъдър за възрастта си, има поглед върху нещата по друг начин, подрежда живота си, деня си и организация. Ревнива ли си като майка относно неговите връзки? Не, напротив, обожавам всичките му приятели и приятелки. Добре съм си вкъщи, познавам всички хора около него, всичките му приятели познавам. Истината е, че аз много, много съм се съобразявала също с тях. Аз не съм допускала, да речем, някакви неща в публичното пространство, които биха наранили синът ми и майка ми. И то допреди няколко години аз не съм си позволяла дори да имам някаква сериозна връзка с мъж, само заради сина ми, защото той е момче, аз знам, че за момчетата. Не, той не ме е ревнувал, може би имал някакви така, с това, че някой път закъснявам вечер или ще пътувам някъде с няколко нещо. Аз винаги съм казвала, когато пътувам някъде и ми се е налагало, или пък с някакъв близък приятел съм ходила до чужбина или все едно тук из България. Но не съм правила някакви връзки такива, за да наранявам. Нали? Майка ми нямаше проблем, защото аз си споделях с нея абсолютно всичко. Аз знам, че си загубила майка си преди... Две години. Да. Кое е най-ценното нещо, което си спомняш от нея като съвет и което все още не си могла да го осъществиш? Най-ценното нещо в майка ми е, че не даваше никога съвети. Майка ми никога не е давала съвети. Майка ми винаги се е държала така, сега го осъзнавам и го разбирам, с това ни учеше, с поведението си на човек, на много голям човек. Какво означава поведение на много голям човек? Ами много любов към всичко и много прошка към всичко, към всяка грешка, към всяка дума. Защото ние сме си позволявали всичките, нали, да говорим какви ли не неща.
или да обсъждаме, примерно, близките си, роднините си, брат ми, нали, някакви конфликти. И тя беше много над всичките неща и някак си с това спокойствие и с тази голяма любов към цялата фамилия. Не можеш да си представиш как, докато бяхме в болницата, племенниците ми, брат ми, сина ми идваха всеки ден, това е половин година. Племенника ми дори идваше по два пъти на ден да я вижда. Някак си всички осъзнаваха какво губим в един момент. Много, много голяма загуба беше за нас, майка ми. Аз много ценя кукът, той е много мил, много внимателен и страхотен пич и мъжкар. Какво мога да кажа повече за него?